кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Преди задушница започна мащабното почистване на гробищен парк Петрич извън регулярното такова, извършвано от служители на фирмата Обредна дейност. Отпусната за извозване на събраните отпадъци днес и утре е техника от общината, каза управителят на Обредна дейност Мария Косимитрева. Организираме в двата дни преди задушницата, т.е. целият ден днес в четвъртък и утре до обяд, почистване на основните алеи в гробищния парк, на другите тесни непроходими, които са за по-тежката техника. Преминаваме с шасито, което Обредна дейност използва за почистване, което е регулярно и ежемесечно. Това е първата за годината задушница и, разбира се, хората се подготвят за предстоящия топъл сезон, като почистват гробните места. И нашия апел към всички граждани, които идват за да поддържат и почистят гробните места на своите близки, така както всеки път чрез ваша помощ сме апелирали, да минават през административната сграда, осигуряваме на всички необходими черни пликове, в които да събират сухите цветя или отпадъци, да ги поставят на алеите, за да може много по-лесно да почистим гробищния парк, тъй като той се ползва от цялата общност. Лична отговорност на всеки е да поддържа в подходящ вид гробното място на починалите си близки, като Обредна дейност извършва почистване на общите части. Има ли достатъчно съдове за смет във всяка една точка на гробищния парк, защото територията наистина е изключително голяма? Територията е голяма, но според мен съдовете, които са предоставени от ЕТБ и от компостиращата инсталация, в които се събират само растителните отпадъци, са напълно достатъчни, ако всеки постъпи отговорно и измине 50 метра, за да изхвърли на указаното място смета, която изнася. Отново благодаря ви за въпроса, тъй като кафявите контейнери, които са предназначени само за растителна маса, в това число сухи пръчки, включително сухи изсъхнали цветя, треви, съвсем спокойно тази отпадъчна маса може да се поставя в кафявите контейнери, а другите метални контейнери са предназначени за хартиени и битови отпадъци. Имате ли сигнали, оплаквани от набези? Практиката вече е преустановена. Тази практика, която има и вечен проблем в гробищния парк, е през студените дни се случва да бъдат неправомерно отнети дървените ограждения в новата част, дървените рамки, които се подготвят за 40-тия ден. Винаги лесно обвиняваме и хвърляме обвинения, но знаят всички наши съграждани, че гробищния парк се охранява до светлата част на деня, т.е. разчитаме на моралната отговорност на хората да уважат сакралността на това място, защото в гробищния парк всеки идва с натежала душа. Човешките загуби, без значение в какво време са тежки за всеки и нито един период от време не може да запълни празнотата, която остават в нас. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.